Здравейте с въпроси от нашата електронна поща отново, като сега ще се спра на въпрос, изпратен от Асен Асенов, който се интересува от това дали двигателите от тестовете в Барселона се използват след това в състезанията, изобщо в хода на сезона в Формула 1. Не, двигателите от тестовете не се използват по никакъв начин в хода на шампионата. Количеството двигатели, които всеки един от екипите използва по време на тестовете, също не е ограничен, за разлика от моторите, които трябва да бъдат използвани в хода на шампионата. И често пъти се нанасят корекции, нанесат се промени по задвижващите системи след тестовете, които предхождат всяко едно от първенствата във формулата. Тази година, например, от Honda обявиха, че със сигурност ще направят някои промени по своята задвижваща система след зимните тестове в Барселона, независимо, че те бяха изключително успешни, те практически нямаха никакви сериозни проблеми с работата на задвижващата система, за разлика от предходните сезони, така че сега ще бъдат направени корекции, по-скоро свързани с това двигателите да работят по-добре в много дълга серия от надпревари, по 7 състезания, реално трябва да издържат те в настоящия формат на Формула 1 и някои екстремни решения, които бяха възприети, за да се намали максимално конструкцията на задвижващата система на Honda, сега просто трябва да бъдат отново малко преосмислени, може би ще се нарушат в някаква степен изискванията на Adrian Newey за максимално свиване на охладителните елементи, но тъй или иначе трябва да бъдат направени промени, за да може всичко да работи максимално добре и да се търси отново този, така вече е станал популярен, очакван с огромен интерес, квалификационен режим на работа. Така че не, двигателите не се използват в хода на шампионата, могат да се променят, могат да се разглобят, да се анализират и да се направят съответните промени на базата на тяхната работа. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.